всички приятели и симпатизанти на Нова вълна. Намираме се на най-важното място в страната ни. Тук е президентството и Министерския съвет, откъдето се взимат важните решения за бъдещето на нашия народ. Искам да ви насърча да се молим и да не преставаме, защото ние знаем кой е отговорът. Той е само един — Исус Христос. Ние знаем, че с протести може би няма всичко да се оправи, понеже хората знаят какво не искат, но не са сигурни дали знаят точно какво искат и кой ще изпълни желанията им. Ние знаем, че има само един, който е истински загрижен за съдбата и доброто на хората и за благоденствието на нашата страна. И единственият начин това да се случи е искрено покаяние и обръщане към Господа. Нека Бог да ви благослови, нека продължаваме да се молим до край.